Искам, както вече ви казах, като начало да започна с темата за облагане на доходи от дейност като търговец без регистрация по Търговския закон. Последните години много се развиха нещата в тази посока. Много физически лица вече извършват някаква дейност по занятие. Било то дали ще купуват и продават стоки, което си е чиста търговска дейност, било то да действат като търговец, да отдават имущество под наем, да продават имоти, да извършват всякакви други дейности, обаче осъществяването им да е така организирано като за дейност присъща на търговец. И затова даже последните няколко месеци особено актуална е темата и за отдаване под наем на земеделска земя и съответно придобиване на доходи от рента, аренда от тази дейност, когато лицата все пак са структурирали дейността си по начин, който е подходящ за търговците. И все пак по отношение на рентите, това е така една малка подтема в тази тема, която в момента е наистина особено актуална, тъй като тук от една страна може доходите от рента да бъдат необлагаеми, когато се придобиват от физически лица във връзка с притежавана от тях земеделска земя, която е отдадена за ползване. И в други случаи лицата, когато действат като търговци, техните доходи да бъдат облагани с 15 на 100 данък и съответно да формират облагаем доход, прилагайки разпоредбите на Закона за корпоративното подоходно облагане. Като за начало само да кажа, че в Закона за данъците върху доходите на физическите лица има разпоредба на член 26 алинея 7, която казва, че като търговци се облагат и доходи на физически лица, които не са регистрирани по Търговския закон като търговци, но извършват търговска дейност. Това е единственото, което е казано в ЗДДФЛ. От понятието търговска дейност е в Търговския закон. Там са изброени различни дейности, които все пак категорично в закона са посочени като търговски дейности, но също така е казано, че търговска дейност може да бъде и всяка друга дейност, която лицето извършва, но за която така е структурирало своята дейност и се очаква делата да се водят по търговски начин, по начин присъщ за търговците. И това е нещото, което така насочва практиката за случаите, когато лицата извършват разнородни дейности, да се прави преценка дали лицата всъщност имат качеството на търговец или не. Като цяло смятам, че когато лицата извършват дейност като търговец, най-добрият вариант, когато имат такова намерение, да си направят регистрация по Търговския закон и да е ясно. Това най-вече важи за покупко-продажбата на стоки. Едно лице, когато стартира такава дейност, е добре да си направи регистрация, да си закупува стоките, да си ги продава, както да си отразява съответно в счетоводството тези приходи и разходи, да си пази документите и така нататък.